Цветът на някои плодове на полята са наистина на възраст 100 години и дори повече. Можете да проверите, че цветът не избледнява. Остава завинаги. И се откроява, защото не е получен чрез използването на обикновен пигмент, който се разгражда във времето, което е структурна особеност на материала. За да разберем откъде идва наситеният син цвят на полята, трябва да изследваме под оптичен микроскоп. Използваме специален поляризационен филтър, за да успеем да разберем структурата на растението. Виждате, че наситеният син цвят не идва от пигмента, а от целулозата. Аз съм биолог. Интересувам се от това как растенията използват различни трикове, за да привличат животните и да разпръскват семената и прашеца им. Все още не сме разбрали как растенията изграждат целулозната си структура, която прави цветовете. Ако Силвия пресъздаде това в лабораторията по синтетичен път, тогава ще имаме ключът и ще разберем как растенията го правят. Започвам с чиста целулоза, която е същата като при памучното влакно. Трябва да се използва киселина, за да изрежа част от тези естествени влакна. Киселината разтваря материала. Оставяме да се изпари в контролирана среда. Изчакваме и след това се получава добре оцветен филм. Цветът на тези отделни филми е същото синьо, като този на плода на полята, защото има същата клетъчна структура. Тук преглеждаме структурата на плода полия под сканиращ електронен микроскоп. Наистина може да се види анатомията на плодовете отвътре. Вижда се подредбата на слоевете целулоза. Това подреждане на слоеве е същото, което се наблюдава и при нашия филм. Това не е идеална имитация, но е най-важното от оптична гледна точка, поне за производството на багренето. Ако успеете да направите цвят от този материал, ще можете да получите наистина великолепни цветове, които поразително приличат на боровинката. Използваме материал, който по принцип е евтин и в изобилие.